признавам. Нещо не ми качва топките. Промена единична, бе. Много бягат. Абе, ушки им праща, ама никакъв шанс, да. Много е тегъл. Няма шанс, брат, няма далеч. Идеали бе, няма много пара. Чакай. Некои снайпер да го оцели. Мене много ми бягат на края вече направо. Мен или на дясно, или на ляво. Да. Аз пък гледам, че не би трябвало. Не, не, аз мисля от бързомера, не от там. Дале? Да. Те стрелят направо, обаче над него го цели, разбираш? А, верно е над него, да. Над него, просто по-низко трябва да го наглатиш. Иначе върнете, стига по там. Да, бе, да, да. Кой става? Up, down, ето го.
дала нито дъжд, нито някак. Я ти го хлопям към. Не, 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 и другото. Не, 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 бъде креативно. Добре, че по духа. Иначе смърт. Прокажен ли съм? Ама не смея да мина пред него. Ти цял ден си така. Ето това се носи, ето това се носи кримата. Ще си свикваме на краса. Ever. Ето го мога Foxconn. Добре, се тая, айде, аз. В това тесничкото вътре, не? В нея. Всички в нея. Ще я нашарим, така че цял живот да ни помни. Ние винаги сме. Давай бързо. Една минута. Спелим се и кефим. Дай после направим една всичка прицелени в тебе да видим, мога да стане. Ма сме на ауто. Ма сме на ауто, бе. Ready, go, снайперистите, нали се винаги са клекнали?
Лягай долу направо. Да, направиш една поза, throw me like your friend girl. Ами миналия път ми падна батерията. Еми, защото не знаеш къде е. Я по-по-по на шанси на тази стена. Да. Миналия път ми падна батерията и цяла игра играх само на лазърче. Показвам и те си мислят, че стрелям в тях, аз нямам батерия. И накрая, ти сто лазер, аз викам и без батерия, какво да правя? Ма яко падна. Ами да. Аз съм мислял по-скоро да си махна бързомера, да си ходи само лазер. Ма е така отпред идеално е и тък му да палец да пускаш, спираш. Да. Беше 4 долара, ма нещо такова. Да, така е 5-6 кивани. Е, не виждам къде тия ти тази кишна. Аз не виждам къде ти тази кишна. Продължава да ходят нагоре обаче. Много нагоре ми бях нещо. Но го подминах малко. Да,
цели път. Всеки път със тебе ли се падам, бе? Не тещам. Или са всички. Ара. Японските филмчета за големи хора. Моля те, закачи го. Знаеш, кой искам да е? Не, не, дей, не, дей, не, дей, не, дей. Кой там се прави? Кристи, кой лего беше избрал? Ротирани снайперисти. Вие пакети сте двама? Да, дайте се разцепим малко. Друго няма да ми даш, нали само това? Не, не, само това. Падаме се от английски отбори, толкова не се гърме. Ясъка мисли май. Хора в бомба. Да. Тих съм като мисли. Така е било. Той един от една супер тъмно стая. Ама вътре брак. И само GoPro-то му тези червен. И само си показва страни убийца. И аз поглеждам, че той е на метър на мен. Пускай. Няма смисъл те мъча да те боли. Да. И мен му биха два пъти тимплей, тъй че е смоляра. Не, че не се познах. Не знаех дали ти, просто показах, че почвам да трябва. Не знаех дали ти, защото не е такова. Моля те, когато играхме днес вас, организирахме с един тим евент. Митко е съпруга на една моя колежка. Той си уби жена си два пъти. И той я уби. Тя почна да пише. Не, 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 не. Да. Наказа я доволно.